просто не се сдържах да ви се покажа. Експериментирам с тази кърпа още от миналата година. Още от миналата година много исках лятото да нося кърпи, но все като си ги слагах, ми падаха от главата. Обичам се. Това е моята лятна визия. Сега не сега, когато почивам, ще си купя още 2 цвята, да речем, да имам 3 кърпи да ги менкам. И мисля, че това ще е спасението на когато бретонът ми не е в кондиция, така да се каже. Реших да отида направо в Слънчев бряг. Ивон я изпратих заедно с баба ѝ. Сбъднахме една нейна мечта да се вози на влак. Ще е с баба си 2 дни. Ще ходят на гости. И в този случай аз мога да съчетая така нещата, за да не ставам утре сутринта в 4:30, да тръгвам от вкъщи за Слънчев бряг. Направо да съм си там. Този път отново ще ви прекарам през една моя седмица, но една нова седмица с различна визия. Полата... Момент. Полата е от Джофра. Доколкото знам, дизайнерката си е от Бургас и тя си прави моделите и са в ограничени бройки, което е много ме кефи. Тази пола си я купих миналата година за концерта на Дженифър Лопес, на който ходих в Букурещ. Това беше изживяване номер 2 в живота ми след раждането на дъщеря ми. Концертът беше уникален, бих повторила отново където и да дойде някъде в Европа, със сигурност ще отида, но няма. Дори предният месец реших, че ми се ходи пак на някакво такова мероприятие, такъв голям концерт от висок ранг. И влязах да видя какво ще има в Европа. Не се впечатлих. The Weeknd и Bad Bunny. Здравейте и от събота. Като цяло малко, може би видът ми не е много вицеприятен. Дължи се на факта, че съм станала в 4 сутринта и тук към 12 работих. Когато върша в самия склад, е свързана с административната работа, с поръчките, които се приемат и които се издават и нанасянето им в различни програми. Това е моята дейност, но все пак знаете, че когато човек се събуди, той се нуждае от закуска, от обяд и вечеря. Така всичко трябва да е на време по обедите, затова започвам работа, както и съпругът ми. Той се занимава с това. Започваме работа от 4 сутринта и аз не ходя всеки ден по това време. Като цяло 1, 2 до 3 пъти в седмицата започвам от това време и то ще е в рамките само на 2 седмици, не постоянно, защото виждам, както и днешния ден, че просто организмът ми не може да го възприеме по нормален начин, тъй като аз съм свикнала в една рутина, колкото и да ставам рано. В този случай аз първо съм на работа и след работа съм с дъщеря ми и на двете места се старая да бъда изцяло присъстваща и с всичките си, както се казва. Трябва да съм във внимание, трябва да съм на щрек, трябва да съм внимателна и в работата ми и като цяло във времето прекарано с нея, защото сега искам да ви кажа, че съм, колкото и да съм педантична, затова се научих да не ги изживявам много нещата с моята педантичност и организираност. Общо взето виждам, че от 16 т.е. 2 дена съм пропуснала, четвъртък и петък, да си отбележат тук нещата, които са
приоритетни за мен и дали съм ги изпълнила. Програмата си в календара виждам, че си я изпълнявам, защото тя в момента е свързана главно с тренировките, с моята работа и около това се въртят нещата. Затова с нетърпение очаквам да дойде, както казах, средата на август, за да мога да си поема една много голяма глътка въздух. Надявам се да бъде така. Не искам да говоря предварително и за да не си изиграя лоша шега. И едно нещо розово да ви покажа. Не съм фен на розовото, но край Ивон и при мен света стана розов. Тази розова. Здравейте и от цялата вечер. Така се приготвих. Сега ще мина да взема една пица и пилешки хапчета с корнфлейкс и ще отида при съпругът ми. Здравейте! Тази седмица май влогът ще е много работен. Сега се насочвам към... Тоест, какво се насочвам? Аз съм на метро и отивам да взема стока за магазина и за склада. Нещата, които са лекички, защото останалите няма как да... Те са за някой, който трябва да... Тоест, когато има някой да ме помогне, защото няма как да дигам тежко. И сега ще ви покажа какво ще взема. И сега отивам към гарата, за да взема Ивони баба й, които се прибират. Бяха при нейната прабаба на гости. Както ви казах, искахме да сбъдим една нейна мечта, да се вози на влак. И отидаха до там с влак. И сега вече деня от тук нататък ще продължи с нея. И седмицата, работата и нейните занимания. Утре може би ще ми е почивен ден. Ще разбера малко по-късно. Как ще е майка? Това нали е октопод? А малката русалка харесвала ярките подводни цветя, които цъфтели навсякъде. И една мраморна статуя на младеж. Сега ще разберем. Но най-много русалката обичала да слуша разказите на баба си за света на хората. Когато станете на 15 години, разказвала тя, ще ви позволя да излизате на повърхността на морето и да гледате минаващите кораби. И наистина, когато всяка една от русалките навършила 15 години, те можели да изплуват отгоре. Най-накрая и за малката русалка настъпил този дълго очакван ден. Отивам, казала русалката и побързала към повърхността. Недалеч от мястото... Здравейте от слънчев понеделник. Тък му се направих закуската. Късно е. Към 10:30 е. Сега ще ви я покажа, защото е много цветна. Винаги домата и яйцето присъстват. Останалите неща, както бях споделила, каквото има, това добавям. Днес почивам и се отдавам изцяло на забавяне на темпото. На плуване реших да не ходя.
Поспах до 6:30, доколкото ми се спеше. Това беше максимума, който успях да достигна, но когато си изградиш един циркаден ритъм с ранно събуждане, колкото и да искаш да спиш, няма как да се получи до по-късно. Реших и си казах, днеска искам да помързелувам. Ще закуся, ще си ударя един душ и след това ще се насоча на пазар до Lidl, защото виждам, че хладилника ми е почти празен. И трябва да заредя с месо и млечни. Какво забравих да ви кажа, направих една супер добра тренировка, 50 минути. 4 дни не тренирах. За първи път имам толкова продължително време, в което да не тренирам. Но също така си казах, че трябва да го направя и това да си дам малко пауза из тренировките. Сега тази седмица мисля да настъпя гъста, тъй като другата седмица във вторник ми предстои операция да ми сложат имплант. И може би една седмица или поне 3 дена, 4 няма да се чувствам окей. Добро утро и от сряда. 6 часа. Тази седмица е изцяло изпълнена с работа, натоварено е, но аз до 11-12 часа работя като цяло. Тази седмица е малко къщовнически сме се отдали, защото Ивон е болна, не е нещо, което да е сериозно, но пък и няма как да ходи на тренировки, защото дива температура от време на време, кашля и за другите деца. В никакъв случай няма удачно да има контакт. И ние си излизаме на разходка. Тук двечките. И плаш няма как да прави, но понякога случват се тези неща, особено на малки деца. Радвам се, че не е сериозно. Ще видя как ще протече цялата седмица, но отново ви казвам, изцяло, общо взето от вторник до, може би до другия вторник няма да почивам, докато стане време за операцията ми, за да мога колкото е възможно да се включа в работния процес, защото след това не знам какво ще бъде възстановяването ми, няма да мога и да говоря. Нещата, които много обичам е, че изцяло мога да съм спортна, моя стил и ето едно аутфит. Добро утро. Даже и изгрев не мога да ви покажа, защото е 4:30. И този път малко по-рано потеглям. Казваме, когато се налага, за да кажа, че когато работиш в склад за плодове и зеленчуци, работа се започва от... В принцип е извънредно днешното ми ходене, толкова рано. До базя сме няма какво да лъжа. Ето ги. Даже тук е едни рекламни табели. Биричките. Рекламни... Те не могат да се видят. И let's go! Дълъг ден. После т.е. деня има и 2 тренировки, плуване, джуджицуто. Аз днеска ще си спестя моята тренировка. С моята тренировка се изместиха нещата. Вече не тренирам сутринта, защото няма как. Тренирам, когато се прибера веднага след работа, докато не съм тотално отпусната и обезсилена. 5 без 10 и вече малко по малко се вижда красивия изгрев, а аз съм почти стигнала до работа.
6 часа по-късно се насочвам към вкъщи. Сега ще си попочина малко, тъй като 4 часа сутринта на крак е, да, колкото и нали, да съм машина, все пак организма има нужда от почивка и не желая да се пренатоварвам, защото става обратния ефект. Прибрах се и ме очакваше тази красота от моя малък архитект и също така гледам един от най-любимите си филми. Топ Гън Маверик, Том Круз. Обожавам го и препоръчвам Майами Вайс, Колин Фарел. Знам, че съм в малко така нетипичен вид, но трикче за красота и за поддържане на хубавата кожа, което исках да споделя с вас е, че когато изляза след баня и съм си мила и косата, се справя маска за лице, тъй като в този момент порите на лицето ми са най-отворени. Правя се маска за лице, защото тя се абсорбира много бързо. Лицето е така самоотворени порите, че всичко попива, абсорбира се. Добро утро и до петък, 5:30 е и аз се насочвам към работа. Колата отново е пълна с тока. Естествено, при мен няма празно. Съчетавам всяко ходене с едно пълнене на кола и пазар, но вече сте видели какво представлява един мой пазар, така че не ви превеждам през всеки един, за да не стане отекчително. Насочвам се, времето е супер прекрасно. Аз съм малко в преливно настроение, но знаете, че не всеки път се събуждаш и се чувстваш лаво. Да, иде към работния ден, петъчен, и след това вчера какви яки неща правихме, ще ви покажа. 3 часа обикаляхме, направихме една разходка за Симони с баба и се возихме на тип венско колело в Бургас, което е 35 метра, Сладолет, Царевица и още много приятни мигове споделихме. Ще ви ги включа и тях за финал, да се заредите. Една пълна на Full Max. Кола, тук е столчето и багажникът ме е пълен, няма да го отварям да не шумоля, тъй като този път паркирах в багажната част и до скоро! Изгревай морето, най-хубавата част от деня.